Уважаеми гости, скъпи ученици, днес откриваме пленер 2003 Децата на България, гарант за опазване на природата. Майката земя, земята кърмилница, така с благоговение говорят за родната земя всички народи по света. Тя ражда и ни храни, от нея идва силата ни. Колко по-дълбоко са чувствали в древността връзката с майката земя. И не е случайно, когато ботевите четници слизали на 17 май 1876 година от кораба Радецки, народна земя, те коленичат и я целуват, знак на почет и преклонение. В миналото, когато тръгвали на горбет, нашите сънародници вземали със себе си шепа пръст. Далеч от своите близки, днес ние сме изучили големи подробности от биографията на Земята. Много знаем за нейната анатомия, пишем дебели книги за жизнените й процеси. Но като опознаваме добре някои страни от нейната същност, ние забравяме нещо много по-важно, което е било известно на древните народи. Земята е наша велика майка. Срещу майката Земя се вършат и престъпления. Непрекъснато я ограбват и дровят. В списъка на големите престъпници е човекът. А именно човекът е единственото разумно същество, което трябва да опазва природата. Според редица учени, природата е творец на всички творци. Гьоте, никога мъдростта не е противоречала на природата. Шилер. Опазването на околната среда от замърсяване и възстановяването на нарушеното природно равновесие е световен проблем, който през последните десетилетия придоби изключителна актуалност. Нарасна и ролята на училището, както за въоръжаване на подрастващите с необходимите природозащитни знания и чрез рисунки на асфалт, на тема човек, общество, природа, да си пожелаем успешна и ползотворна работа. Традицията ще остане и за напред, и вие, скъпи художници, винаги ще бъдете добре дошли. Сега давам думата на госпожа Лангозова да обяви темата на днешния пленер. Добре дошли и от мен, малки и големи почитатели на изобразителното изкуство. За мен е чест да открия пленер 2003 и да обявя темата Децата на България – гарант за опазване на природата. Споделете в рисунка вашата съпричастност и разбиране за опазване на природата. Нека вашето послание бъде отправено към младите хора, които освен да се възхищават от красивата българска природа, трябва да се научат и да я пазят. Бъдете вие децата на 21 век, гаранти за пълноценно общуване и приятелство с природата. Всеки художник черпи идеи от природата. Един изтъкнат френски художник казва: когато съм сред природен пейзаж, се сърдя на картините си. Значи толкова обаятелна понякога може да бъде природата. Нека този малък екофорум бъди място, както казаха моите ученици, за обмяна на мечти, идеи, проекти, за бъдещето на Първомай, за бъдещето на България, за бъдещето на света. И сега ще ви попитам, всички вие, които сте тук, гарантирате ли, че ще пазите природата? Тогава старт! Thank you.
днес едва 1,4 милиарда хектара. Замърсяването на световния океан става причина за унищожаването на китопотона, който създава 70% от кислорода на Земята. Джунглата на Амазонката ще изчезне след няколко десетилетия и така нататък. Смисълът на тези факти е твърде дълъг. Затова въпросът за опазването на природата е въпрос за оцеляване на човечеството. България също не прави изключение. Място, което тя ще вземе в европейските структури, ще зависи от екологичната и политика и екологичната образованост на българина. В тази връзка особено място заема формирането на екологичната култура на обществото ни в съответствие с новата държавна политика в областта на екологията и международната стратегия и образуване за околната среда. Възникване обаче на екологическия кризис, опасността на екологическата катастрофа, през която е изразено човечеството, налага съществено преразглеждане на място и ролята на човека в природата, тъй като това е свързано не само с неговото оцеляване като вид, но и с бъдещето на цялата планета, на техническата цивилизация и култура, която може да бъде саморазрушителна. Според известният английски учен Хъксли, човекът е единственият творец на по-нататъчното еволюционно развитие на тази планета, един от малкото възможни средства на прогреса на Вселената въобще. Светлината на еволюционната биология, човекът се намира в неочакваното положение, с което е станала съзнателна, способна на обич, разбиране, целеустременост, красота и това само съединение с природата в хармония. Днес е възможно дружбата, любовта. Thank you.
Не възмутява на мене романтик, критик, лаик или кретен. Всички сте страхотни, изберете си ден, изберете си ден. Направи ме сега своя избор в живота, между чуван и ритм. Сложен си теза, живота формулира си във всичка теза. Друга ме на поглед, не пада на колени, никой се пада да те наблюдава на мен. Романтик, критик, лаик или кретен. Всички сте страхотни, изберете си. Своя поздрав за вас.